Окей. Спиране парахме, караме. Гледаме заедно всичко. Стигнем да не мога да се много това на продукта. А, отпред? Да, защото да ти се вижда номера на... Малко хубаво време те да са... Отива малко да покара. Също жилка пак. Кога служил? Това отгоре? Да. И какво, фрагнали си документите ли това? Не, де документите са в мене, ама капак. Какво ще му стане? Не съм го закупчавал хубаво, аз мисля, че знам къде е паднал. Може да му чукнеш само набързо да отива да видя там дали е паднал. И ще се върна, де. Защото чук, че нещо издрънча. 2 минутки, вари си, търсим. Сега какво се води? Мотора ли? S1000 RR BMW. Той е лизингов, има всичко за страхов и каско. Беше ли на мотоколедата? Бях вчера, да. Само че не обикалях много. Има ли, че не мога да видя? Кога е регистрирано това? Скоро ли? 22-а. Дай документите, да ги видя набързо. Присегането. Не, той чисто нов ли е това? Да. Той е на лизинг. Да, той няма значение, но той колко години не подлежеше на... Да, такова на преглед ли? Да. 2 години и сега съм лятото. Да. 24-то. Ти какво си губил? Лична карта ли? Книжка ли? Какво си губил скоро? Всичко загубих, фракнал от мотора, после ми ги върнаха. Ма ти беше ги обявил по първо? Да. Отивам само да видя за капака. И ако има нещо, ще се върна. Той наред, вари, търси. Че чух, че нещо фракна, ама не съм се усетил. Какво става, здрасти? Какво пази този капак? Тук има седалка, ама аз съм махнал, защото не воза никой и съм служил един капак. Айде, мерси! Здрасти, преди малко беше ли тук като минах? Ама един мотор се знае надолу. Като се качвах нагоре. Абе, фъркнал ми е капака, го търса. Не съм си зал да ти кажа. Не си забелязал нещо. Съм тук от половин час и си гледам телефона. Добре, айде.
България, той е луд. Той нова година на серия ще кара, ще гърмат с моторите. Велизар сега го яд, ще го накара в 10 плати с микрофон, ще тази камера. Кое? Микрофон ще слагаш ли? Да, то има. Тук си е топ. Ма не си го вързал. Добър ден. Верно ли бе? Бале, аз съм забрал да го вържа. И си говоря. Защото не е такова, не? Да, не съм мислял това. Стърчи, дай да го дръпна. Стърчи ли тук? Ами не стърчи, къде си го сложи? Чак. Тук е, ти си го подврял. Да, отдолу. Това ли е той? Да. Ама къде си го подврял? Долу? Абе, като Ага, се яви слънце на чакай, завоя, аз съм готов да залегна и в това време викам, о, върни. Бале, аз си говоря. Аз съм забрал. Да. Защото гледам, викам, ти не си върнал микрофон. То се чуе само от камерата сега. Здравейте, приятели, фенове на YouTube и на моторите най-вече. Намираме се под Чипка. Направихме едно тегелче тук за половината път да те фул. Не сме се качвали догоре. Оказа се, че съм забравил да си пукна пуксата на микрофона в адаптера на GoPro-то. Тя едно момче ми каза: много съм проста, но какво правиш? Това е. Иначе си дръмкам вътре в камерата, но какво е да кажа, че няма микрофон вътре. И така, загубих си капака на тръгване. Вчера им паднаха 2 батерии долу при акумулатора, за капак да ги вада. Съм бил съжил акумулатора хубаво. Акумулатора капака хубаво и като тръгнах, фракна, чух, че нещо изхвърча, но не съм усетил, че това е капака. Навънка 24 градуса попава, не е 24, ама става за каране. Иначе някога тук 2-3 дена хубави. Вчера беше мотоколен в Плевен. Снимах, ще кача видео. Може би и преди това видео. Днес това 6 декември. След коледно каране. Марто Нике въртя пред мене. Отивам да видим дали работи кръшната на Дряно. Да гадваме нещо. Старал гад. Как съм забрал, вържа микрофона към адаптера. Половината каране съм ме записал, ама няма да има звук. Това малко музичка и от тук ще почвам да говоря. Това направя. Ще вия какво се чува, какво не се чува после. Ама като да съм вързал микрофона, трябва да се чува вътре от пак. Вика страхна, вика. Не бе, ако падна още един път на той коляно, ще остана инвалид. Ти какво си направил? Разтегнах връзки, направи ми хайсайд. Тръгнах да го върта в един дъжд и когато го върта и само ми направи сцепление и ме обърна. И при обръщането така ми засуках, при падането нищо. На село! На село. Викам, чай го изкарам в тази големия дъжд, викам на моята отивам, падам и се прибирам. Паднах. И колко? 15?
Не, още аз го върта те и той изведнъж ми прави хайсайд и ми усипва голям. Иначе при падането нищо. Ни на мен, ни на мен. Ами, къде излизам в най-големия дъжд, човек? И то беше много гадно. И аз още само като го изкарах пред нас, викам, 100% съм паднал. Ама викам, айде, па да падна. Очаквах да не ми стане нищо, ама ако не го беше засука, ако бях се измъкнал на време, ама той хайсайда, не знаеш кога ще дойде. Другото момче обаче изостана бая. Така е. Нищо ще горе на завоите, преди тунела го изпревари. И после ли съм го виждал. И как е това, знаеш? Аз това момче остана видях и се виня и казах сигурно се тук. Ма ние толкова аз викам, дай да следем да им въобще дали работи. Бачка бе, мириши. Горе по завоите, направо да седем навънка, викам. Горе по завоите той го изпревари. Маско, ма изнерви го, гледам, че се спуска яко. Не ме ма страх надолу, викам, ще взема се лизам се прибия да И го взеха за Ти моя. ясно обичаш така да ме преварам да Същата работа. Ако нямаше кола, ще я го изсиля повече, така. Ако нямаше кола, ще я се изсиля повече. Защото дори е зализна, викам. Ники, аз, Мартин, Миро. Щях да съм натърнал. Моите се бяхме разбрали. Ма тук това 20 викам, жена, ние трябваше да сме тръгнали вече, бе. Викам, един час и нещо ми е търнал. Нагоре по завоите беше по половината няма. Някой правил, някой къде? На завоите той беше по-топо. Беше много аз ми се влево и капо, не мислих да се върна, честно. Направо толкова сме Нагоре беше супер топ. Да, аз спрях и мислих дали да се не връщам, умрях от студ. Влево беше просто те. Човек, на тунела спрях да пикая, то толкова му блъска, викам. Тук е, гледате, да. Да гледам тунела. Кога типа? Ба, викам, много студено. И как минахме тунела друг. Добре, направо стана топ. Да, Направо си е топ. някой път по-тук. Момче, знае ли тук място? Кое? Като го намеря, басъл го! Така е, баси го да ева, защо да кара бас. Бати го латаря. Нали беше с... Не, още горе по завоите, той беше пред мен и го изпревари. Аз му казах къде е това, бе. Той го знае. Еми би трябвало да го знае. Как си трябва да лоти сега и това? кой карация? Педера с това в турми, ти би педал, защо ми не написа? Имам вчера ви капи. Това не ми казах? Дряно. Твой коментар. Кръчмето. Телевизион първо газна си и той пише, като знам какъв мотор караш, не си гнева така. Щом пушат скарите, ай навън, кажеш колко уре. Виж на слънце, е. Да, те навънка могат такова да сервират. Да, къде те, да ще може... На талото трудно. Аз само като влязах и... Ще да питаме само дали ще искате. Въздухате. Това се затвори, че тия хора тук ще умрат с тът. Ами да питаме, само да питаме дали ще... Някой да ни затвориш навън някъде. Ще се навлекне къде прасет, тук не е хубаво. Ще умрем. Еми само това сме. Не слънче се някъде ще... Тук на тия малко вън. Добре, няма проблем. Кой да ми правиш? Така, манични са такова ли? Няма един друг. Ние ако влезем тук, после ще направо ще умрем. Я бе, после ще умра от тутките. Тук е вътрешната. Е, тази първата ма по-слънчева. Е, тук по-слънчева, а? О, тук дух климатика, заеби. Ага. Коя? Средната не. Там са така, че имаме столове. Една покривка ще ни хвърли.
Колко сме? Ние сме 5 човека, бе, човек. Ние сме идеално, бе. Да, бе, то не ми трябваше да свърши. Тя ще ни фърля на... Ами не, тя ми Абе, ще ни фърга покрив. Не бе, то... Джек, То тръгнал днеска с нагласата, вика днеска ще върне да се пада. Абе, няма такива глупости. Стига глупости. Кой е тръгнал с нагласата? Колко още ни трябва? ми човек се... Аз в топлото падам Стига, точно. бе, ти в топлото, защото не ти пука. Още 2 стола. Мол, взе да трака тази верига. Направо на 6000 оборота. Веригата, ангренажна. Ти трака другата, бе, галфон, че е пресънала. Не е другата, бе. Другата ти трака. Ангренажна и тая, да, и тя трака, и двете тракат. Седаме, айде, не се срамуйте, седнете. Седна, бе, чакам малко. С краси ще тако, с краси ще го разглобим. Какво там? Каска. Що? Що? Чай, че нещо му стана. Нещо му стана. Не ще е въртни. Статър, не ще е въртни. Еба. Викал без. На магазина ли си? Не, на първа, ама. Какво стана? И ще я запали. Нещо се разсърди. Здравейте, здравейте. Това са момчетата. 26 декември. Вчера правихме мотоколеда. Днеска и към мен е малко извън градско. Дио дъртия ми се обади. Цяло, добре, няма никакъв вятър, хода на времето. Последно каране за тази година, да закриеме годината. Едно последно каране декемврийско. Ходихме горе до Шипка до средата, както сте видели, не? Къпнахме на Дряновица газ кампейн. Да се прибираме. Да си изкачава капака и тъмът тръгва от дружба. Полицайите бият палка, гледам капака го няма. Връщам се. Не. Няма капак. Писах забелязано в Плевен, дано някой ми го върне, да е. Стои го за 100 лева, бачите хвъртен. Беше хубав. Беличко така силичко, отнем 1000 лева. Служих седалката. Ще търся някакъв капак, някакъв има капак 6000 РР
2019-2022 да пише, че го купа. За мен може да е. Сега имам някаква надежда, че мога да го намеря. Ама едва ли. Това слънце така и пече в очите. О, брат ме направи така. Много яко. Страшен. Това, че краси, идва от Троян. Да ще обърне и ще дойде. Казва 3,5 часовника, ама 2,5 да съм го пестил. След един час слънцето ще почне да се скрива и ще стане студ! Студ! И вече сега напича такова хубаво. Идеално е. И тъй. Ще последното каране тази година. Януари месец. Едва ли ще бъде каране. Времето става по-скоро ясно. Е 10. 9,5. Колко пари е бензина? 2,55? Че добре, бе. Опа! Опа! Ба, преди малко тискам стартера, ще. Беше датчика ли се беше поебал. А? Много, брат! Това няма ли да се напукал, бе? Не знам, кенгуру е това. А? Кенгуру. Ти си дал 2 плюс. И повече сигурно. Значи струва 4 нещо. Аз го взех от Испания за 3,500. Както с кенгурото, като ги гледам, те втора ръка върват около 2000 лева. Да, ами толкова, да. Толкова. Към не, бе. Това в България го няма. Колко време го тука? И месец. Ама хубаво, гледай, ама аз само това не знам дали няма да се нацепи. Кедалар. А? Бе, добре, идеално. Не, добре, много. И долу с мотора много се отива. От то Самир дето ли? Какой беше? Не, от Испания. От Испания. От Испания го взех, като има магазин, го поръчах. Това не от някой сайт ли го взе, или? Да. От мотокарт? Не, от някакъв много голям сайт такъв, ме трябва вие как се казват. Те имат това мотокарт. Мотокарт имат и... Не, някакъв друг беше. Нещо, трейд-ин ли, какво беше? Ай, си го поръчал оттам и ти го отпратиха до тук. Да. По DHL, или? Това е вероятно. Те някакво друго. По Спиди дойде, обаче с някаква друга фирма е дошла до България. Не, точно те. От DHL там тръгва и идва тук с Спиди. Да. Може да го върнеш, ако искаш. Безплатно.
Това е, че не мога да го пробваш, нали, го облечеш. Сега на кафенце и каскам плен, че имам работа малко да свърша. Това и става късно, 3 часа. Повозихме се добре. Начешихме малко красата. Няма MotoGP сега гледаме, се надъхваме. Само вкъщи. Гумата ми е на свършване. Трябва да вземам гума. Тя е все едно. Дял преди Суперкорса, супер скъпи е 550 лева гумата. Напишете в коментарите, вие с какви гуми карате, къде ги взимате, какви пари. Че ми е интересно. Аз мисля от гуми 7 да поръчам, да не е лоша цената. Някой ако има някаква идея по-добра да каже. Това искам чисто ново. За второ трябва. Да си карам с нея 4-5 км. 10-2000 км паден с мене. Къпи са, ама държат FP-то нещо, не му кефи много. И че да карат 4000 км. Такива много казаха. Ще намалиме с новата екип, че сме. Цял екип, голяма работа. Но, добре. За мотора е добре, не? За масата не е, но... Така е тя. Не мога да е всичко перфектно. Двете части е добре, че сваляш яките. Направихме една обзия. ...277 км. Повече от доволно до 26 декември. И така, до нови срещи. Бай-бай!